Добър ден на всички. Уважаема госпожо заместник областен управител, уважаеми дами и господа общински съветници, господин председател на общинския съвет, господа заместник кметове и дами заместник кметове, господин секретар, уважаеми съграждани и служители на община Карлово. Това е един от приоритетните проекти на общината, по който работим последните няколко години. И това, че работим няколко години, е доказателство, че първо, за да стигнем до такъв голям проект, какъвто сме спечелили по оперативна програма регионално развитие, е свързано с изключително много експертна, организационна, задълбочена работа в разстояние на няколко години. Не случайно днес сме тук и то не малко хора в работен ден, защото си заслужава да уважим и да почетем труда на всички, които до този момент са се потрудили, за да спечелим проект. Започнахме работа по него още в предходния мандат 2011-2015 година с интегрирания план за градско възстановяване и развитие. И за да стигнем до днес, до първа копка. Знаете, че този проект, като казвам, че е приоритетен, това не е случайно, защото реализирането му ще донесе няколко ефекта на нашия град и на общината като цяло. На първо място ние имаме основен ремонт, рехабилитация и изграждане на няколко улици, с които вече започнахме. Улица Александър Стамбулийски, Тодор Каблешков, Дружба, Хан Аспарух, Тодор Яна Полеви, която предстои да бъде започната. И втори етап на пешеходната зона. Първият етап го изграждахме 2006-2007 година, преди 10 години. След това ние работим вече, като казвам след това, по-скоро бих казал, заедно с това работим и по обекти от образователната инфраструктура. Знаете, че в училищата в Карлово ще се изградят модерни спортни площадки за различни видове спорт. Волейбол, баскетбол, хандбал, футбол, тенис на корт. Ще се изгражда малка спортна зала, която ще има предназначение и да бъде физкултурен салон на средно училище Васил Левски, да бъде място, където ще се провеждат градски и регионални състезания. Ще реконструираме басейна в училище, средно училище Проданов, който ще бъде използван от всички училища в града. Освен това, извършваме ремонт, реконструкция и разширяване на детската градина в Розино. Във всяка детска градина в Карлово и тази в Сочица ще бъдат изградени модерни спортни площадки за групите на нашите малки съграждани, децата. Паралелно с това работим и по проекта за социална инфраструктура, който ще бъде реализиран в източната част на град Карлово, улица Хан Аспарух, която реконструираме, и там предстои да бъде изграден дневен център за деца, лишени от родителски грижи. Паралелно с това сме представили проекти за ремонт, основен ремонт, реконструкция, обновяване на културния дом, сградата на Народно читалище Васил Левски, сградата на Градски исторически музей, изграждане на малка спортна зала на основно училище Христо Кейданов в село Розино, най-голямото училище извън общинския център Карлово. Ето за това този проект е приоритетен, защото той обхваща няколко сфери. Градска инфраструктура, образователна, културна, социална, и с реализирането му ще решим няколко от дългогодишните проблеми, и по-скоро не би ги нарекал проблеми, а по-скоро желания наши и на съгражданите ни какво да направим още в нашия град и в общината.
за да не говоря прекалено дълго, което не е добре, по-скоро на такова откриване е важно да пожелаем успех, много упоритост и качествена работа на изпълнителя господин Камбитов е тук и ме слуша, с помощ от общината и контрол, с добра работа на надзора, на проектантския екип, на екипа по управление на проекта. Аз съм убеден, че в следващите месеци пред очите на всички ще виждаме как се изгражда втория етап на пешеходната зона на нашия град, за да стигнем до Механа водопад, за да свържим новата пешеходна зона с обновената и реконструирана улица Тодор Кавешков и за да става нашия град все по-красив, по-зелен и всички, които се чувстват свързани с града, живеят в него, посещават го като наши гости, в качеството на туристи, на приятели, на роднини, да се радват на новия облик на нашия град. Карлово и Карловска община го заслужават. Пожелавам успех на след днешната първа копка. И да предоставя думата на заместник областния управител на Пловдивска област, госпожа Апостолова. Благодаря ви. Добър ден от мен. Първо искам да благодаря от мое име и от името на областния управител господин Здравко Димитров за поканата да споделим този хубав празник с вас. Аз много внимателно слушах думите на вашия кмет. Надявам се и вие да сте направили така. И всъщност следващото ми обращение искам да бъде към него и към цялата областна администрация. Да го поздравя за силите, за ентусиазма и за желанието всичко това да стане факт. Тъй като много малко от вас си дават сметка колко труд и упоритост се иска, за да може община Карлово да бъде сред общините първенци по усвояване на европейски средства, европейски фондове и инвестиции. Така че поздравление за целия екип. На фирмата изпълнител искам да пожелая лека работа и предсрочно завършване на проекта, за да могат жителите на община Карлово и гостите много по-бързо да се радват на придобивките, които ще им донесе тази реализация. Хубав празник и лека работа на изпълнителите. Благодаря, госпожо Апостолова. За да получите повече информация за благоустройството на градската среда в град Карлово, имате думата за въпроси към представителите на община Карлово и изпълнителите на проекта. Има ли въпроси? Искам да попитам, обсъждан ли е проекта с обществеността, с хората, които живеят в зоните, в които ще се реализира благоустрояването на градската среда? Предвидена ли е достъпна градска среда за майки с колички и за хора с увреждания? И как реално хората ще усетят промяната, как ще се подобри реално техния живот след изпълнението на този проект? Благодаря. Да, обсъждане правихме 2014-2015 година, още в етапите на проектиране. Всички мерки за достъпност са залегнали в проекта. Тук проблема на пешеходната зона, те бяха няколко проблема, които трябваше да намерят строително, архитектурно, инженерно решение. Единият проблем е достъпа на живеещите на улица Водопад към собствеността им, защото тук няма възможност да се съчетава улица с пешеходна зона. Всъщност ние го правим с елементите на пешеходната зона, които са предназначени за всички живеещи тук, да могат с превозните средства да стигат до домовете си и с велоалея. Така че любителите на велосипедния спорт да могат от центъра на града спокойно да се движат до парк Водопад. Още веднъж искам да благодаря на всички, които вложиха своя труд в проекта, на проектантите, на екипа от страна на общината в лицето на заместник кмета госпожа Люртова, господин Краев, председателят на междинното звено господин Минеев,
То няма всъщност човек от администрацията, особено в отдел европейски проекти. Тези, които се занимават с проектиране, строителство и контрол, които да не са вложили своят труд в този проект. А в началото ви изборих и няма да повтарям колко много елементи на средата за живот в града и извън града обхваща проекта, така че представете си какъв труд работили са включително събота и неделя, за да може да спазим сроковете. Налагало се е след обществените обсъждания да се променят проектите с цел максимално да бъдат съобразени с желанията и мненията на нашите съграждани. От тук нататък това си пожелаваме, да зимата да не е много тежка, за да позволява работа, качествена работа, като на другите обекти, господин Камбитов, и така да бъде направена пешеходната зона, че след 10 години, като дойдете в Карлово, да видите, че това, което сте направили, е здраво. Много ви благодаря още веднъж. Изпраща ни се един сигнал, че на проекта по вода ще му върви, но въпреки това, нека господин Емил Кабайванов, кмет на град Карлово, да даде благословие за началото на строителните работи, като щупи бутилка шампанско в кофата на багера.